Здравейте, аз съм Жоро Исаев от строителния ремонт и Жоро Исаев. Финала на един обект, който продължи малко повече, но просто обстоятелствата бяха такива. Тук добоядисах в момента, приготвям мечета за миене, четки. Това е една гарсониера. Вече може да се каже, че е двустаен. Тук беше вратата от антрето за влизане в кухнята. Тук беше трегер с подпрозоречно пространство. Терасата беше усвоена. Изкърти се долу пода, сложи се фибран, нова замазка. Насякъде е саморазливна замазка. Първоначално трябваше да е винил, но сега ще е ламиниран паркет с високо качество. Това е спалня. Вече тук хола се монтира климатик преди няколко дни. Изчаках нарочно да не добоядисам апартамент. Беше на една ръка, монтира се климатика, облепи се и се мина още веднъж. Вратата остава да се смени, може би след 15-20 дни, след като се монтира паркета. Тук стана дневна, кухненския отсек, всичко е според проекта как ще бъдат нещата. Горе има извод за аспирация, окачени тавани навсякъде. Инсталацията е нова, ВИК-то е ново. Тук имаше стена за антре, тук тази част беше мокро помещение, всичко се обедини. Банята беше малко оголемена, защото взехме тази част от антрето, където тук беше вратата. Сега тук ще бъдат пералня и сушилня. Тази цялата стена е гипсокартон, двойна обшивка с профили за преградна стена. Има в едно от предишните видеа, има точно как е направено, какво е направено. Ниша, вграден душ, вградена тоалетна, сифон линеен. Общо взето това е банята. В предишните видеа може да видите етапите от ремонта. Всички стени бяха свалени тапетите. ПВЦ мрежа с MP75 Light. След това една ръка с 75 Light. Още веднъж заглаждане. След това фюлер, две ръце финно. Тук също е престенна обшивка с минерална вата. Там също е престенна обшивка с минерална вата. Обръщането на прозорците стара дограма беше. Отдолу ще има или камък, или подпрозоречен перваз ще се сложи. Следващия етап е кичене на баня, паркети, врата входна. Ако се наложи някъде корекции след монтажа на вратата, след монтажа на паркетите, всичко е възможно, колкото и да пазят колегите. Хора се, случва се да се направи някоя бега. Това е за сега от мене. Ако ви е харесало, може да посетите сайта ми Строителни ремонти Жоро Исаев или канала ми в YouTube Жоро Исаев Строителни ремонти. Чао, чао!